Ще ви покажа най-лесния начин да си дигнете FPS-а без да бутате регистрите, без да бутате настройките на Windows-а бързо и безболезнен. Първата стъпка е влизате в сайта и правите поръчка. Аз лично поръчах от Plastico, защото съм чувал добри отзиви и не ме разочароваха. След това отиваме до еконт да вземем поръчката. При мен процесорът дойде така, защото аз поръчах 3 версията, т.е. без охладител, тъй като аз имам по-голям закупен отделно. Първо реших да вляза на един AMBOTS. Виждате в ляво е стария процесор Ryzen 5 3600, а в дясно е нов Ryzen 5 5600X. Като аз съм го пуснал на 4.2 и малко Deathmatch на Mirage. В ляво е стария процесор, в дясно е новия, като FPS-а го виждате с бяло в ляво. D3 DLL просто не съм го променил, а в дясно си е FPS. Само да ви напомня, че стримам в Twitch, графика за стримовете е долу в описанието, почти всеки ден. Наживо ви очакват тежки BPL битки, това ми е новото призвание да цъкам BPL и от време на време малко фейсит на TKKL. Отделно в описанието са и другите линкове за TikTok, където може да научите някой нов смог или да се посмеете с някои неща от стрима, а Instagram е за въпроси, ако искате да ме питате. Чао! И след 2-седмична игра, в заключение мога да кажа, че съм много доволен от процесора, а още по-доволен съм от неговата цена, която беше 270 лева на 3, т.е. без охладителя, а обикновения с малкото охлаждане мисля, че е 320, като в момента няма промоция, но някъде в друг сайт може да има. Чао!